На колко годинки е Ния? На колко годинки е Ния? Ния, на колко годинки си? На колко годинки? На една? Я да видим. Ния, на колко годинки е Ния? На колко годинки? На една! Браво! Колко голяма ще стане Ния? Колко голяма ще стане Ния? Толкова голяма. А къде е езичето? Къде е езичето, мамо? Ния, къде е езичето? Я покажи на мама. Къде е езичето? Къде е езичето? Ния? Ния? Къде е езичето? То много заето да яде сега детето. Какво яде Ния? Бисквитка? А? Така ли? Ния? Ния? Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Ще кажеш ли, мама? А? Вкусна ли е бисквитката? Много вкусна. Колко голяма ще стане Ния? Я ми покажи пак, че забравих. Ния. Колко голяма ще стане Ния? Заети са ти ръцете ли, мама? Колко голяма ще стане Ния? Толкова голяма. Браво! А на колко годинки е Ния? На колко годинки е Ния? На една! Браво! Кажи чао-чао. Айде, чао-чао. Айде, че имаш да ядеш бисквита. Чао-чао. Браво на детето. Айде. Браво. Всичко показа.